Поглеждаме сега към Скопие, защото там беше представен състава на новото правителство, както и програмата му. Кой влиза в него? На пряката ни линия журналистът Атанас Величков. Здравейте, господин Величков. Много министерства, цели 20. Кой застава начело на тях и кой е в Министерският съвет на Северна Македония? Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Правителството на господин Христиан Мицкоски влизат хора, които са близки до него, като дейност и като политическа работа, още от времето на Никола Груевски. Така че, като имена, това са според мен само подробности, в смисъл такъв, че позиции заемат сериозни хора, които по времето на Груевски имаха също така сериозни позиции. Един Тим Чумуцунски, професор на правен факултет, да речеме, ще бъде новия министър за външни работи. Но около неговата, извинявайте, че ви прекъсвам, точно около него има проблем, защото той ще съвместява и поста кмет на най-големият район Скопие. Това не е ли незаконно? Мисля, че те ще намерят вратичка за това да се реши. Такива, как да кажа, формулации като незаконно в Република Северна Македония винаги са вчера за днес и от днес за утре, ако ме разбирате. Ако искат той да съвместява и двете позиции, ще намерят начин в законовите отредби да го направят. Александър Николовски е близък до... И до Груевски беше близък. Сега ще бъде министър за транспорт и връзки. Панче Тошковски, който беше технически министър за вътрешни работи, ще продължи да бъде пръв човек на МВР. Интересна е ситуацията с хората близки до Бранко Цървенковски, да речем. Един Горан Минчев ще бъде министър за администрация. Но като цяло това са хора, които са приближени до Мицкоски в неговият тесен приятелски кръг. Точно така. Темата за промяна в Конституцията и вписването на българите на дневен ред ли е? Говори ли се за отношенията с България, например? Европейският съюз? В момента на дневен ред е как Мицкоски да излезе от неприятната ситуация с клетвата на президентката Гордана Силяновска. Вчера той изяви официално, че на неговата клетва той ще използва конституционното име на държавата Република Северна Македония. В момента олекотяването на проблема с Гърция на дневен ред, в смисъл такъв, че той вече дава назаден, Мицкоски дава назаден, казвайки, че в международните си отношения ще използва установеното име, а в всекидневната употреба в къщи ще говори за Македония. За България още говорят ли или не? В България може да се намери в неговите думи от рождения ден на неговата партия. Той каза, че подава ръка на Социал-демократическия съюз за решаване на въпросите от национален интерес. Сега, дали това значи, че ще потърси помощта на Социал-демократическия съюз за вкарване на българите в Конституцията или обратно за оставяне на този въпрос като нещо в бъдещето, не мога да гадая. Много е по-вероятно според мен второто, защото едно е да се опитва той сега да се прави на евроатлантик чрез това, че ще използва Република Северна Македония. И съвсем друго е факта, че той много пъти казвал, че българският диктат няма да го приеме. За него вкарването на българите в Конституцията на Република Северна Македония е български диктат. Ще видим дали няма да даде назаден и по този въпрос, но в момента той не е на дневен ред. Благодаря ви много за този коментар. Атанас Величков, журналист от Скопие.